Българската федерация по културизъм и фитнес с гордост представя Европейско първенство 2011. Уважаеми зрители на TV7, добър вечер! Започва обзорното ни студио, посветено на Европейското първенство по културизъм. Преди минути в зала 1 на Националния дворец на културата завършиха финалите в 14-те категории. Феноменално представяне на българските състезатели, за този триумф обаче след малко. Сега нека представя нашия гост в студиото. Това е коментаторът на шампионата Георги Георгиев. Здравей, Жоро! Огромно удоволствие беше днес да коментираме Европейското първенство. Очакваше ли цели 5 титли, като сложим и абсолютната на Христомир Христов, да постигнат българските състезатели? Поздрави и за тебе, Мати. За мен също беше голямо удоволствие. Още повече, че поводите за радост са много, не е само една. Титлата, която завоювахме. Цялото състезание за мен мина под така приятната атмосфера на една много добра организация. И хубавото е, че за европейски форум, за европейски турнир и състезание по културизъм беше с много високо ниво. Много добре подготвени състезатели и буквално елита на културизма в Европа беше дошъл да мери шпаги с нашите момчета. Сега виждаме кадри от откриването. Ти имаше честта да предвождаш българският отбор. Как се чувстваш? Знаеш ли, докато извеждах нашата кривата чета, си мислих, че за мен би било удоволствие да чуя не само веднъж химна на България, а пък тайничко злорадствах, че всеки, след като започнаха да се здобиваме след втората титла, започнах и да се